Това е най-гигантската и яка църква, която съм виждал през живота ми. Ако бързаш, ето го отговора на предишния ти въпрос от среща. Ами вече малко не бързам. Малко не бързам. Баси. Вау. Това е мега яко. Еми, той не мога да хване обектива, така че реши да го снимам с клипче. Не може. Вау. Може да направим... Аз го снимах на части. Ама все пак това е толкова яко, че направо. Искам да си взема